Здравейте, приятели, аз съм Илян 22 и днес ще ви покажа как да си изчистите картите на Ninja Saga. Честно да ви кажа, не е много интересно. Съжалявам, но повече Майнкрафт клипчета едва ли ще правя, защото ми пише нов видео Empond. И така може и да не правя повече клипчета на Майнкрафт. Само искам да се обадя на този човек и сега смятам да продължа клипчето, но за малко ще спра. Здравейте, приятели, продължавам клипчето си, така смятам да ви покажа как се играе. Кой да ми покажа как се играе, мишка? Правя клипчета за нета. Наистина, човек? Ако не вярваш, ще споделя екрана да видиш. Добре, давай. Чакай, вляза в кантара. Ето, виж, че снимам. Чакай. Давай. Чакай. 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 Ето виж, че снимам. Ето, вече съм записал 65 секунди. Чакай, аз не виждам нищо. Офаря, мишка. Екранът е много голям. О, да е. Виждам те. Чакай. Във Фейсбука си вляза мръсна клипка. Чакай, кажа. Ето вече 82 секунди снимам. Ай сега кажи нещо, играем билярд фейс, искаш ли? Не. И аз се свърза малко Фейсбука. За Това кой? е началния екран. Чакай. Мишка, да запъкам. Ето. Чакай да видя. Махни малко екрана, бе. Чакай, имам покани за приятелство си, като нямаш. Дай бъв в устата. Да, тубул. Сандукан с двата ножа. И ти знаеш как ме... Сандуци по... Да знаете, да знаете, че този човек, който го чувате в момента, не го познавам. Затова си говорим в скайп. Това е много малумно хлапе, не се сърдите, ако го чувате. Той е много тъпо. Като педеращи, грозно е. Базикам се, той си е педеращи. Ти пък много си умен. Видяхте ли как не ме обижда? Знаем, че съм умен, не се притеснявай. Да знаете, Born God Freedom са любимите ми играчи. Те са педали и текат. Ето и дето говоря с него. И сега ще изчистя моите карти. Малко лесно, но ще изчистя. Аз съм Илян Бонев и сега ще ги изкъртя на нинджа бабина. Взема малко в Counter-Strike. Аз обичам. И ето трябва да харесате страницата, за да ги чистите тези грозните карти. Те ви дават също такви с глупости. Знаеш кой човек във Big Brother, знаеш кой викат? Трите три значки и само Латка им вика трите бисирки. И сега ще ви покажа как да играете, ако някой иска да играе Ninja Saga. Много е интересна. И това малко и тъпичка, амари. На мен ми харесва. И сега ще бия с някой изрод, сигурно она си юрдечка. Не, с някакъв бик се бия. Ма той ще ме бие. Базикам се, той е много ясно, че няма да ме бие, защото аз съм прекалено слаб за него. Аз говоря, да знаете така гледате кръвта му и вашата. И тук, ако искате, може да си гледате пак вашата. Мале, знаеш какъв ми забил угъза ми го вкара, чак. Сега ще умреш. Не умря. И знаете, и така трябва да му свърши кръвта до край и ще го биете. Да знаете, че може да се биете с тези само докато се биете докато има промоция за Хелоуин. Довиждане, това бях аз, Илян 2002 и дано да лапате пишки.